Та път вече снимам. Не може просто като се качиме вътре. Пътя го снимам. Да си изтеглиме малко, защото сигурно ще се спре след спирката. Много добре декориране между другото. Мен? Еко и джанти. Качваме се. It's the Bulgarian Pass. Малко не цивилизовани, но... Йоп! Балканка АД. Да, не знам, Балканка е много далеч от тук. Това е изгрешено с спирките. Фани се. Това е една от тъпите грешки в Софийския транспорт. Пускаме спирката. Ей, Занг. Ей! Там е спирката. Къде? Ей, дирекцията позволя обратно. Ози са. Седем, 2, 7.